Здравейте, ютубъри, и добре дошли обратно в експеримента BG. За жалост не можах да снимам ново видео за предната седмица, заради това, че боледувах, но ето, че пак сме на линия с едно невероятно представяне от страна на финансовите пазари и още по-добро такова от страна на нашото портфолио. Отново се случиха изключително много неща през изминалите две седмици, в които видяхме и доста силните резултати на доста компании на стоковата борса. Нещо, което ние очаквахме. Напук на всичките тези силни резултати, предната седмица стоковата борса се опита да се забие и да хване доста хора неподготвени, но тази някакси нещата си дойдоха на мястото и видяхме едно доста силно изстрелване на индексите. Отново има доста неща, за които да си поговорим и този епизод, така че ако искате да разберете какво е нашето мнение по темата, останете с нас до края на видеото. Като никой път отново съм притиснат от времето, така че ще се опитам да бъда максимално бърз и се надявам да не пропусна да говоря за нещо, за което искам да говоря. И набързо ще стартирам какво се случи предната седмица, когато индексите всъщност паднаха значително, паднаха доста и пазарите така се каже се сринаха. Но информацията, която получихме, тук говорим за GDP-то за страната, за Америка, което дойде отново на доста силно, на 4,9% от очакване на 4,3%. Това е доста силен бит от над половин процент, това са 60 basis points бит от това, което се очакваше. И разбира се, това колкото и негативно да звучи, ако погледнете какво се е случило с индексите, това си остава добри новини. Така че в крайна сметка, нещо за което говорихме и предния път, добрите новини могат да се окажат лоши за индексите и обратното, когато видим негативни новини, могат да се окажат добри. Нещо, което всъщност може би се случи тази седмица, изминалата седмица или по-скоро вчера, нещо, което получихме. Това са данните за безработицата. Тук може да забележиш набързо просто да споменем, че молбите за безработица са дошли малко по-високи от това, което се очакваше, на 210 000 от очакване на 208 000. Може би това е нещо положително, тази слабост най-накрая на работния пазар, която и Джером Пол всъщност иска да постигне, той не иска да срине пазарите, той просто иска да се опита да успокои икономиката, която продължава да показва, че всъщност е доста силна и дори получаваме положителни ревизии за GDP-то на Америка, което означава още по-голям растеж от това, което се очаква, което като цяло е добре, колкото иронично да звучи и индексите, примерно предната седмица, които всъщност реагираха доста негативно и паднаха, това си остават добри новини и в такива моменти отново за пореден път според нас е доста добро време да купувате евентуално и да разбира се, който е купил предната седмица, тази седмица би трябвало да е доста доволен, тъй като тази седмица беше една доста силна седмица за финансовите пазари, което ще погледнем след малко. И данните за икономиката, която получихме вчера, в петък, ако не се лъжа, това е безработицата, процента на безработицата, която дойде по-висока от очакването на 3,9, от очакване 3,8. Получихме пропуск с 10 basis points, което, ето както казах преди малко, е негативно, но пазарите всъщност реагираха изключително положително. Може би точно заради това, че Джером Пол най-накрая, може би колкото по-слаби икономически данни получава за икономиката, толкова по-скоро ще започне да говори за отпускане на мерките и свалянето на лихвените проценти. Може би затова виждаме тази информация пазарите да реагират положително. Като сега може да скочим най-накрая към нашото портфолио и да видим там какво се случва. Като може да забележите, че всъщност за изминалия месец имаме едно доста интересно представяне от плюс 1700 паунда, като само през изминалата седмица, през изминалите 7 дена имаме скок от 6447 паунда за изминалите 7 дена. Вижте какъв невероятен скок. Аз мисля, че последно, когато снимах предното ми видео, то беше в понеделник, точно е тук, когато портфолиото беше на около 43 000 паунда, 43-44 000 паунда, и въпреки, че стартирахме седмицата доста положително, после се изсипахме доста силно напук на силните резултати, които видяхме от страна на големите компании, и това всъщност беше Google, Microsoft, Meta и Amazon. Всъщност видяхме доста силни резултати, обаче напук на това пазарите реагираха доста негативно, и то може би точно с тази цел, както сме се говорили преди, че пазарите са алгоритми и се опитват да набутват колкото се може повече хора, и това може би беше перфектният момент пазарите да закуват доста хора, тъй като наистина компаниите дойдоха с доста силни резултати и доста хора очакваха, че ще имат добри резултати, може би точно заради силната икономика, но краткосрочно може да забележите, че пазара напукна целият този позитивизъм и всички тези добри резултати. Даже някои имаха и добър гайдънс, въпреки че в момента компаниите са доста предпазливи с гайдънса им за напред за следващото тримесечие, за 2024 и така нататък, но някои компании показаха и силен гайдънс, но напукна цялата тази работа, пазарите се сринаха и всъщност мисля, че тук може да имаме едно скриншотче отново. Това е представянето на нашото портфолио предната седмица, просто набързо искам да го покажа. Може да забележите тук, че портфолиото ни се е стринало до 61 000 паунда, имаме срив, мисля, че това е над 3%, те го мисля, че беше около 3% и половина,
Разбира се, представяме се по-зле от пазара, но за изминалата година пак отново се представяме доста по-добре от самия пазар, като тук по-надолу може да забележите, че всъщност въпреки отново поредния срив на Enphase, тук долу може да забележите, поредния срив на Enphase, даже и Square се е представил доста зле, и Palantir. MicroStrategy за пореден път ни спасява портфолиото и съм доста доволен, че успях да се позиционирам достатъчно, успях да вложа достатъчно парички точно преди изстрелването и на криптото и на самата компания. Хванах, така да се каже, последния възможен влак и успях да изградя нашата позиция да е достатъчно голяма, да съм доволен с това, което искам да е, но тя за пореден път ни спаси портфолиото да се стрине още повече. Не съм чак толкова разочарован, може би очаквах по-лошо представяне от страна на това, че Enphase се стрине изключително много, а започнах да засилвам доста парички към Enphase, но отново не е чак толкова лошо представяне, но тази седмица се представихме изключително силно. Нека да се върнем към Freetrade и тук може да забележите, да, за изминалите 7 дена скок от 6447 паунда, като си има преди, че нашото портфолио беше на малко над 61 000, може би 61 250 или 300, може да забележите, че това е скок от над 10% скок за изминалите 7 дена. И точно за това си говорихме и предния епизод, как нещата могат да се влачат надолу, нали, известно време, но когато компаниите най-накрая покажат добри резултати, пазара много бързо може да ги награди и да ги изстреля и целият този срив, който се случва през изминалите няколко седмици, много бързо бива изтрит буквално за дни. Тук си говорим за дни, тъй като през изминалите 10 дена, тук може да видите четвъртък и петък. Цялото това изстрелване от 6500 паунда се случи буквално за 2 дена, като благодарение на Palantir и по-надолу на Square, които всъщност може да видите, че нашата позиция вече е само на минус 10%. И между другото Square имаха доста добри резултати, след малко може да ги погледнем, но да не губя много време, искам да погледна набързо какво се случва с всички компании. В понеделник, между другото, съм доста ентусиазиран за Hims & Hers. Hims & Hers ще имат резултати в понеделник, след като затвори пазара, и съм доста ентусиазиран, че и те ще бият, така че и следващата седмица, въпреки големия пробег, който направи пазара, очаквам нашото портфолио да продължи да се представя добре и следващата седмица, въпреки че може би се очаква някаква малка корекция, защото скока е наистина изключително силен на финансовите пазари. Всъщност, нека да ги погледнем набързо и там, преди да продължа с нашите компании. Може да видим набързо S&P 500 за изминалата седмица има скок от невероятните 5%. Тук си говорим в рамките на 5 дена за една седмица, това е скок от 5%. Може да бележите дори целият този спад, който се е изтрива от 2 седмици, нали, говорим за S&P 500, колко бързо беше изтрит буквално на гапове. Може да видите какво се случва тук на гапове. Толкова силно нещата могат да се обърнат, може да бележите, това е на Weekly тук, каква силна зелена свещичка се получава, нещо, което може би никой не очакваше, но както казах и преди, когато мисля, че за мен това беше перфектният момент, точно тук по времето на този спад и тук, когато компаниите, големите компании, доста компании показаха добри резултати, но пазара напук на тях започна да пада и може би най-вероятно е стреснал доста хора и набутал доста хора, които, нали, трейдери, говорим главно трейдери, защото хората, които са дългосрочни инвеститори, те най-вероятно ще се радват, няма да се стряска какво се случва и най-вероятно биха акумулирали още акции, но краткосрочните трейдери и хората, които реално, може би така да се каже, не знаят какво точно правят и, нали, трейдват, това е перфектният момент пазарите, разбира се, да разклатят тези хора и да разкарат, така да се каже, слабите ръце от пазара, но това беше перфектният момент да акумулирате, нали, компании, които вие харесвате и може да забележите, че какво може да се случи в рамките буквално на седмица, какво може да се случи на финансовите пазари, когато най-малко очаквате да видите един доста силен обрат. И точно и такива седмици вие не искате да изпускате, защото дори то статистически е доказано, че ако изтървете, нали, 5 най-добри дена в годината на финансовите пазари, вие значително ще се представите доста по-зле от следващите, нали, години за напред, тъй като всеки 1% дългосрочно е доста важен за вашето представяне на вашето портфолио. Но набързо може да погледнем и Nasdaq, който всъщност отново има доста силно представяне, може да видите каква зелена свещичка, даже мисля, че е доста по-силна от това на 5,71% в рамките на една седмица. Това е невероятно силно движение. Ако сте били стреснати точно тук по времето на този спад, сте очаквали някакъв срив, мога да ви кажа, че отново за пореден път пазара ви е надиграл и сте изтървали едно доста силно движение. Но такива са нещата на финансовите пазари, вие просто трябва да сте готови, аз затова гледам дългосрочно. Не ме интересува чак толкова какво се случва с икономиката или геополитиката, въпреки че е важно, не отричам, че не е важно. Но аз затова съм се фокусирал в индивидуални компании, които според мен ще се представят по-добре от самите индекси. И така, да преминем към победителя за седмица, което е Palantir, който има невероятно изстрелване от 25% за изминалите 7 дена, което е невероятно. Въпреки че тяхните резултати не бяха кой знае какво, мисля, че
малко виждаме преувеличено движение от 25%, но бита си е битнаха на EPS мисля, че с 1 цент, битнаха и ревеню с няколко милиона, но интересното е, че наистина има доста сделки, които в момента се оформят в Palantir и нали, отново бъдещето на Palantir отново е доста светло и въпреки не съм чак толкова ентусиазиран от резултатите, не мисля, че този скок е опроверган, но разбира се, аз се радвам, аз така не че съм в тази компания дългосрочно, но пак отново за преден път може да забележите нещо, движение, което се случва със седмици, нещо даунтрейд, който се случва със седмици, много бързо може да бъде изтрит в рамките на дни. Така че когато нещо е на даунтренд и взема стъпалата надолу, по същата логика пазара може да вземе или компанията може да вземе асансьора нагоре, когато нещата изглеждат добре и най-накрая се стабилизират. Химсенхър за последните седмици отново доста силно представяне през изминалите 7 дена 12,3%, а все още първо очакваме тяхното представяне в понеделник. За изминалия месец 3,6%, но за предния път може да видите едно провлачване надолу, колко бързо може да бъде изтрито, когато нещата най-накрая се стабилизират. MicroStrategy, големия победител дори за изминалия месец. Това е плюс почти 40%, това е невероятно представяне. Мисля, че последната ми акумулация на акции беше точно тук, говорих в предния епизод за тази игличка. Това беше последния път, когато акумулирах акции, може да видите за последната година какво невероятно представяне има от 63,82%. И аз всъщност мисля, че започнах да купувам акции точно тук. Тази малка корекция на това движение, точно тук започнах да акумулирам. Тук всъщност избяга нагоре. Аз разбира се, не малко път съм казал, че да не гоните цената нагоре, винаги ще има корекция, нещата не вървят вечно нагоре, винаги ще коригират. Нали, въпреки целият този спад, аз изчаках и успях точно, мисля, че акумулирах малко тук и доакумулирах тук и мисля, че това беше буквално последния влак. Успях да хвана последния влак на MicroStrategy и от тук насетне очаквам нали, компанията и самите криптовалути очаквам да се представят доста добре. Въпреки, че нали, се очакваше слабост, до края на ноември криптовалути да имат слабост, те показаха доста повече сила от това, което се очакваше и затова мисля, че ми се получиха доста добре нещата да акумулирам достатъчно акции, да съм доволен с позицията, която в момента е на стойност от 9000 паунда, 25 акции на MicroStrategy. Enphase е големия лузър за изминалия месец, спад от 28,75%, за изминалата седмица сме надолу 3,41%, аз всъщност успях да акумулирам малко акции, мисля лъжа тук на 76 и тук вече се надявам, че това ще приключи и от тук. Нещо, за което искам да кажа за Enphase е, че аз наистина вярвам, че в момента сме много близко до едно дъно, ако вече не сме го подминали. Това не е нещо нормално за компанията и наистина си мисля, че 2024 ще е годината за Enphase и ще видим доста висока капитална възвръщаемост за Enphase и в момента тези цени от 75 per share, 80 per share, тук тези низни, които влизаме в момента, наистина си мисля, че това е потенциално дъно и може би никога повече няма да видим тези цени в историята на компанията. Защото веднъж, когато се стабилизираме и Федералният резерв най-накрая отпусне мерките и икономиката най-накрая се задвижи и нещата се нормализират, мисля, че компанията никога повече няма да види това дъно от 75-80 долара за акция, така че в момента съм доста ентусиазиран да акумулирам акции. Аз даже позицията не стана изключително голяма, може да видите, че имаме 140 акции, те последно мисля, че бяха 128, аз точно това казах, че ще направя в предното видео, ако компанията падне към 75 долара per share, аз точно това казах, че ще акумулирам още около 12 акции, които всъщност реално продадах Palantir, за да купя Enphase, което може би краткосрочно не изглежда добре, тъй като Palantir се изстреляха изключително много, но дългосрочно аз си мисля, че всъщност Enphase има потенциала да аутперформне или поне за следващите 12 месеца или за следващите 24-25 година да аутперформне всички компании в нашото портфолио. Виждам доста потенциал. И всъщност точно това казах, че ще направя, ще добавя още около 12 акции и ще оставя акциите вече от тук насетне на 140 и вече ще ги оставя да си вървят и каквото се случи това такова, но за мен аз виждам доста потенциал в Enphase. Тук може да погледнете, че последните покупки са били на 30 октомври на 76,89, 11,33 акции, като в момента съм доста доволен с 140 акции на Enphase и разбира се, по някое време в бъдещето, зависимост как се развият нещата, ако си харесам някаква нова компания, въпреки че аз вече имам няколко компания, които заглеждам, съм напълно готов да скъся тази позиция, ако стане прекалено голяма, тъй като, пак повтарям, очаквам доста голяма възвръщаемост за 2024 година. По-надолу какво се случва с Tesla? Tesla в интерес на истината удари тук 190 per share, 196 per share. Моя buy target беше под 200 per share, моя strong buy target беше
180 per share, но така и не го стигнахме. Но интересното е, че паднахме под 200, стигнахме 195 и интересно може да бележите какво интересно бързо възстановяване. Виждаме над 10% от дъното на 195-196, виждаме над 10% възстановяване за изминалите няколко дена, като то дъното всъщност е стигнало началото на тази седмица. И какво бързо възстановяване виждам, въпреки че за изминалите 7 дена имаме 4,5, но от дъното всъщност от 195-196 всъщност е над 10% възстановяване. Бих добавил още акции, ако зависимост от тук вече, разбира се, опира до лична преценка и до големината на позицията. Но тепърва ще видим какво случва напред в бъдещето. Аз, разбира се, ще ви държа в течение за хората, които ме следят или се интересуват какво се случва или какви са нашите действия. Разбира се, ще ви държа в течение, но нещата се движат доста добре. Stone Cold очакваме тяхните резултати другата седмица в петък. Също отново компания, за която съм доста ентусиазиран, отново доста силно движение от 11,17% за изминалите 7 дена, отново доста силно представяне, което виждаме отново в края на седмицата, буквално за дни. Въпреки че за изминалите 3 седмици виждаме едно доста слабо представяне, нещата доста бързо могат да се обърнат и да се изстреляме, ако видим едни доста силни резултати, които според мен ще са силни, тъй като икономиката е силна и също така си мисля, че и Stone Cold ще се представи доста добре и доста бързо нещата могат да бъдат така, както виждате тук, когато виждате този скок точно тук. И в момента, ако видим още едно продължение на силните резултати, които показват, като нищо може да стигнем отново до върхове от 14-15 per share и вече евентуално да забравим тези низини тук от 10 per share. Където отново аз всъщност мисля, че акумулирах, като падна по 10 per share, после продадах отново с цел да купувам Enphase, за че бях дигнал тези акции до 1050 или до 1060, в същото време и Hims & Hers бях дигнал до 1861, всъщност ги разпродадах, за да купувам повече Enphase, тъй като наистина компанията ми става доста атрактивна и потенциалът е доста голям. И Блок, да завършим това нещо с Блок, като и Блок имаха убийствена седмица, за изминалите 7 дена имаме скок от почти 20%, като отново нещата се случват в четвъртък имаме скок и в петък, когато четвъртък след като затвори пазара бяха тяхните резултати, в петък след като отвори пазара имахме скок почти с 20%, мисля, че стигнахме за изминалия ден, стигнахме скок от мисля, че 20% на отварянето, но лека по лека после се провлачиха надолу. Но regardless, нещата са доста положително, всъщност набързо успях да прегледам видеа за Square, за тяхните резултати и наистина съм доста ентусиазиран за компанията. Най-накрая се стъпват на краката, ориентират се да бъдат по-печеливша компания, ориентират се да видят по-добър кешфлоу, естествено това е добре за инвеститорите. Всъщност аз съм склонен да добавя още 20 акции към тези, да ги направя 200. Ще съм напълно спокоен, тъй като виждам доста силно развитие в компанията за тези, които ако се интересуват от Square, от Block, от криптовалути или финтек компания, която алтернатива от PayPal, която всъщност имаше някакво средно представяне. Резултатите не бяха лоши за PayPal, но не бяха фрапиращи. Мисля, че Square в момента е малко тя е реално е печеливша и генерира позитивен кешфлоу. Всъщност и заради Crypto Exposure избрах Square, но наистина, ако вие харесвате тази компания и се чудите дали да инвестирате, в момента е перфектното време да си направите вашето разследване, тъй като наистина доста добро развитие вижда компанията. Набързо тук може да погледнем в нашите скриншотчета, ако не се лъжа. Revenue Beat Estimates Up Year Over Year. Тук може да виждате, че Block са репортнали 55 цента EPS от очаквания за 44, което е почти малко над 20% beat от страна на EPS, което е увеличение от 31% от година до година. Това е доста положително, 31%. По времето на тяхния конферентен разговор, менеджмента обеща, че затвърди тяхната позиция, че те ще се фокусират върху печалбите, върху да кътват кост, тъй като вероятно имат и много хора, които са назначили, вероятно ще съкратят част от стафа, но всичко това се прави с цел компанията да стане по-печеливша и в същото време продължават да иноватират, да представят нови продукти на пазара, което е доста похвално. Тук по-надолу може да видите, че ревенюто е дошло на 5,62 милиарда, което е било за консенсус с почти 4%, но отново виждате, че растежа имаме растеж от 24,4% от година на година, което е невероятно, но EPS тук може би е още по-важен, който вижда растеж от 31% от година до година. Тук по-надолу може да видите, че тяхното ревеню от година до година допринесло най-много от тяхния Cash App екосистем, който е дошъл на 3,59 милиарда, което отново е доста силен растеж от 33,5% от година на година. Това са доста силни, невероятни резултати, като се има в предвид, че намираме в трудна икономика с високи лихви.
Това за пореден път доказва, че компанията или менеджмента най-накрая си стъпва на краката и показва доста силни резултати. И аз лично съм доста ентусиазиран, че компанията наистина се представя изключително добре и съм готов да добавя още 10% към нашата позиция. Тук по-надолу Operation Details, отново за компанията. За трето тримесечие на 2023 година виждаме gross профитите да пораснат с 21,1%, малко над 1,9 милиарда долара, което разбира се е доста положително. The gross margin contracted 90 basis points за 33,8, което може би е малко негативно. Тук може би отново виждаме място за improvement, за подобрение, но пак това са си добри резултати. Gross margin все още са добри на 33,8%. Така, Cash Up Generated Gross Profit от почти 1 милиард, което е up 27% година отново. Тук си говорим за почти 30% растеж в тяхния Cash Up екосистем в сектора им. Виждаме доста силен растеж, който това е тяхния главен сегмент, който генерира най-много пари. Тяхния Square екосистем, Square Generated Gross Profit от 900 милиона, up 15% от година на година, което всъщност отново е нещо положително, тъй като преди малко видяхме, че Square екосистема им генерираше 11% ревеню от година до година, но печалбите им всъщност са 15%, което значи, че имаме margin expansion, което винаги точно това искате да виждате в вашата компания, в компанията, която инвестирате, е печалбите да надминават revenue growth на вашата компания. Това винаги е положително. И така, отдолу Adjusted EBITDA е дошла на 477 милиона, което е невероятно 49,5% растеж от година на година. Общо взето виждаме просто невероятен растеж от страна на Square, затова съм и доста ентусиазиран, доста съм доволен от тяхните резултати, а затова съм доста по-доволен от Square, отколкото Palantir, въпреки че Square видя 10% скок на акциите им в деня, когато репортнаха, а пък Palantir видя 20%. Аз съм доста по-ентусиазиран за Square в момента, отколкото Palantir, но наистина, как отново повтарям, за всеки, който се интересува от компанията, това е доста добри новини, ако да си направите вашия ресърч и да си прецените дали това е нещо, което ви харесва и дали си струва, но според мен си струва. И черешката на тортата за Square отново е, че приели са изкупуване обратно на тяхните акции на стойност 1 милиарда долара, което разбира се няма как да не бъдете доволни, когато компанията изкупува обратно вашите акции, и то говорим в момента на изключително ниски цени. Това е перфектното нещо, което всяка една компания според мен трябва да прави точно в такива моменти, когато цената им е натисната, включително и за Enphase Energy. Те в предното тримесечие обявиха, че и те ще направят stock buyback на стойност 1 милиард долара и в момента е перфектният момент да се акумулират акции, когато цената на компанията е изключително натисната. Може да видите дори и блок в момента е изключително натисната за изминалата година. Това е перфектният момент менеджмента да прави stock buybacks, това е перфектно, така че това е просто черешката на тортата за Square. Надявам се да не ви отекчавам, може да забележите отново за пореден път как нещата колко бързо могат да се обърнат, когато нещата най-накрая дойдат добрите резултати и пазара най-накрая зачисли този растеж, тези невероятни резултати в цената на вашите компании. Разбира се, вие трябва да сте доволни. Набързо може би да зачекне какво се случва на стоковата борса. Нещо искам, може би, което ще забравя да говоря, и това е може би базовите суровини. Може да видите петрола, може за изминалия месец виждаме срив от почти 10%. Мога да ви кажа за тези, които си мислеха петрол на $100, на $150 per share, мога да ви кажа, че този срив, може би хората почнаха да изкупуват точно този срив, който се случи тук и започнаха да го изкупуват, но може да забележите, че нещата си продължават да си влачат и както съм казвал и преди, аз мисля, че някой път споделям коментари в Investing Club групата във Facebook. Аз и тогава бях казал, че моите очаквания за петрола е да се движи sideways или леко да отслабва, а нещо като златото, примерно, да се движи лека по лека нагоре с пазарите, но по-слабо от пазарите съвсем, но в посока с пазарите, като нещо забавно с златото. Златото има изключителен скок за изминалия месец, почти 10%, 8,79%. Просто златото наистина е също доста голяма изненада през изминалата седмица. Много забавно им беше точно тук на два дъно, може да се представи точно тук на два дъно. Имаше един анализатор в кавички, в който сега не искам да споменавам, но доста често се заяждам с него, е, че един от неговите анализи, той спомена, че златото въобще няма да го пипа и вие да не пипате, той съветваше вие да не пипате златото, като неговата стойност за акумулация беше 1400-1500, вече забравих, но беше доста забавно как той точно тук, когато златото беше на своето дъно, той каза, че това злато въобще не е за пипане и
Иронично, златото се изстреля почти с 10% на целият този негов невероятен анализ, че златото още не е за пипане и в същото време, нали, контрастно, горивата отново се стръгнаха контраст на неговите анализи, които той си мисли, че горивата ще се качват златото. И така, просто супер забавно и от същата гледна точка, може би долар индекса направи един доста голям срив през изминалата седмица, 1,5%, но може да видите просто каква червена свещичка се появява тук. И така, просто пазарите явно перфектно си знаят работата и за пореден път ще набутат максимално много хора, тъй като отново тук се набута изключително много негативизъм, отново през предната седмица, когато видяхме този спад. Отново се говореше за срив, но може да забележите какво се случва. Може би за мен това беше перфектният момент, когато компаниите излязат и покажат добри резултати и пазарите всъщност напук ги натиснат. Това беше перфектният момент за акумулация и всъщност няма да се очудя, ако след някоя друга седмица, когато излязат резултатите на големите хедж фондове или на големите инвеститори, няма да се очудя тук, ако видим доста покупки, тъй като целият този пуш тук на финансовите пазари и на S&P 500 и на NASDAQ, тук със сигурност трябва да има институции, които да купуват, тъй като не вярвам целият този пуш нагоре да се е случил цялостно на базата на алгоритми. Предполагам, че има и доста институции, които най-накрая са налазили в този пазар. И така, просто много неща се случиха, напук на доста хора и мисля, че отново доста хора в момента ще си смучат пръстите и се чудят какво става, точно защото такива движения, реално никой не може да предвиди такива движения на финансовите пазари. И вие като дългосрочни инвеститори не искате да изпускате такива движения, тъй като ако изпуснете точно такова движение, аз затова казах и миналата седмица, може да не оцелите перфектната седмица, но е много важно да оцелите поне перфектният месец, тъй като може би аз тук бях ентусиазиран за изкупуването на точно тук на това дъно, на тази корекция, въпреки че пазара след това се срина, вижте какво бързо възстановяване. Така че ако вие сте се стреснали и сте започнали да продавате тук, мисля, че пазара много добре си свършил работата и ви е накарал да се замислите. И така, благодаря ви, че останахте с нас до края на видеото. Не забравяйте да ни оставите по един коментар, ако нещо ви интересува, както и по един лайк, ако ви допада нашата различна гледна точка. Аз си оставам Добромир и до другия път!